след напрегнатия ден, първи работен след Великден на вчера и поради отново инцидента в Иганово, днес сме в така един по-регулярен работен ден. Да ви поздравя с Христос Воскресе, с празника. Знаете, до 40-тия ден, така е традицията в православния християнски свят, се поздравяваме, тя не е случайна. Та, какви теми имаме за днешната пресконференция? Първо, темата за санирането на многофамилните жилищни сгради. Докъде сме стигнали, как вървим, какво очакваме. И след това ще имате възможност да задавате въпроси. Допустимите многофамилни сгради на територията на общината са 47. 39 в Карлово, 2 в Баня и 6 в Ведрале. Към настоящия момент са регистрирани в общината и са издадени удостоверения за 21 сдружения на собственици. Посочили сме ги. Ние имаме готовност да реагираме за всичките 47 сгради. Това, че са 21 до момента, значи, че някъде действат по-бавно, а в няколко от случаите имаме проблеми с по един или най-много двама от собствениците на жилища в тези сгради. Очакваме постановление на Министерския съвет, което ще реши въпроса, защото има хора, които по една или друга причина не желаят да се включат в тая програма и провалят целия блок. Та там очакваме благоприятно развитие с промяна в законовата база. От тези 21 броя регистрирани сдружения са издадени 13 броя заявления за интерес и финансова подкрепа от тези сдружения. Посочили сме ги. 11 от тях са получили положителна оценка, на базата на която са сключени договори между общината и съответното сдружение. Останалите 2 до 13 са в процес на разглеждане и получаване на оценка от страна на общината. От получилите положителна оценка 11 заявления за финансова помощ, 6 от тях са с окончателно подписани договори за целево финансиране. Там имаме проведена процедура по закон за обществените поръчки и ще преминем, и в момента там се извършва конструктивно обследване, архитектурно обследване и енергийна паспортизация. Нашата нагласа е от тези 47 блока, тези, които са се свършили работата с наша помощ, да са не по-малко, поне от 25. Да ги включим. А другите, защото знаете, че парите са ограничени, ето една справка от национално ниво. В Българската банка за развитие са подадени 657 искания за договори за финансиране, от които 441 са вече подписани, от тях 6 са от Карлово. Давам пример с по-големи градове, които имат по-малко заявления от нас. Вървим добре, общината стои изцяло за тая програма, не веднъж сме го казали. Нашата задача от 47-те сгради, колкото е възможно повече да бъдат санирани, и продължаваме да работим в тази посока. Следващата тема е да ви представя констативния протокол на комисия, назначена с заповед на господин Минев, който ме заместваше. Аз бях в отпуска 4-те дена преди Великден. Тази комисия на място направи оглед и констатации на състоянието на мемориалния комплекс на Ботев в град Калофер. Няколко думи, ще ви дадем и протокола, както сме го направили с всички подписи. В комисията участваха колко? 8 члена беше комисията, 2 представители строителни инженери, 2 представители от отдел екология, 2 представители от отдел инспекторат в община Карлово и 2 от строителите, които на времето са участвали в построяването на мемориалния комплекс. Да. Както и до сега в нашата работа, целта е комисията бъде да има широк форум, за да има различни мнения, и тази комисия излязла с следното заключение. Първо, мемориалният комплекс е строен с няколко прекъсвания в годините 1972
1986 е завършен. Има акт за публична общинска собственост от 20 октомври 1998 година. Площа, която обхваща 98 година. Площа, която обхваща мемориалния комплекс е 74 декара. Да. Какво е констатирала тази комисия от 8 члена? Чухте състава й. Всички съоръжения от мемориала са изградени от гранитни блокове. Това е безспорно. Виждали сме го и ние. Вертикалната планировка, настилка и стълби също от гранитни плочи върху стоманобетонна основа. Много от граничните плочи на настилката, на стълбището и на водното огледало са изместени, пропаднали в страни и надолу с разширени фуги и прорасла храстовидна растителност и тревиста растителност между фугите. Това също се го виждаме като ходим там. Тези поражения са вследствие на непостоянна и трудна поддръжка. Страничните водоотвеждащи системи не работят правилно поради пропадане, олягане на земната основа и непочистена растителност. Неподдържане и незапълване на фугите е довело до многократни цикли на замръзване, размръзване с компрометиране на замазките под плочите и блоковете. Необходимо е възстановяване на водоотвеждащата канавка северно над паметник. При огледа не се установиха свлачищни процеси в и около мемориалния комплекс. Необходими са ремонтни и консервационно-реставрационни работи на комплекса след изготвяне на проектна документация от правоспособни за това лица и след съгласуване и одобряване на същата. Към момента са изпратени писма до областния управител на област Пловдив, Министерството на културата, с искане за назначаване на специализирана комисия за изразяване становище по всички въпроси, касаещи състоянието на мемориалния комплекс на град Калофер. А преди тази комисия, на която ви прочетах протокола, сме направили следното. Тук могат по-добре даже от мен да го кажа ти, господин Минев и госпожа Люртова. До момента аз мога да кажа това на тази среща, на която лично съм присъствал, с бившия премиер, всъщност преди служебното правителство, господин Орешарски, на 2 юни в Калофер. След тържествата имахме среща в село Васил Левски, на работен обяд, на която присъства министър-председателя, присъства тогавашния областен управител, присъства областният председател на БСП област Пловдив, господин Георги Гергов, кмета на Калофер, кмета на Васил Левски, шефа на интендантско тогава и сега още господин Караджов. Така че това, което сме говорили, е било пред 10 човека. Тогава още казах на господин Орешарски, че комплекса се нуждае от спешен ремонт. Общината няма необходимите средства, защото те най-вероятно са над 500 000 лева. Може би ще се окажат, след като мине и специализираната комисия, че са и повече от 500 000 лева. След което на господин Орешарски изпратихме официално писмо с апликационна форма да кандидатства община Карлово, кметство Калофер за тези средства за ремонт на комплекса. Отговор не получихме. След това проведохме среща с заместник министра на културата, господин Минев, продължи нататък, в София. Доцент Бони Петрунова, на която също беше предоставена информация за състоянието на паметника и искане за съдействие страна на Министерството на културата за финансиране на ремонтно-реставрационните дейности по този паметник. Включително след като дойдат тези специализирани комисии, аз ги очаквам скоро време, ще поканя министър Рашидов тук. Имаме и друг повод за това. И ще обсъдим въпроса дали не е по-уместно с оглед поддръжката мемориалния комплекс да стане публична държавна собственост. Тъй като той е мемориален комплекс за национално поклонение
И тук собствеността е важна до толкова, доколкото касае възможността за ежегодна поддръжка нито по силите на кметство Калофер, нито по силите на община Карлова да прави тази необходима поддръжка. Защото това не е атракционен комплекс, който се събират пари от билетчета, с него да поддържаме. С това искам да кажа, че ние не сме чакали кмета на Калофер по медиите, което няма лошо, че е по медиите, да казва, че има проблем с мемориалния комплекс. Ние знаем този проблем. И в никакъв случай това, че до сега не е започнал ремонта, не се дължи на нежелание от страна на Карловското управление за това, че мемориал е в Калофер. Просто необходими са... Не може с 30 000 лева да го ремонтираш, нито с 50, а не можем да извадим 1 милион за него. Просто нямаме. Това е... Това са фактите. Ако имате нещо да ме допълните, аз бях в отпуска в тези 4 дена. Обадиха ми са приятели и заместниците да ми кажа, че имало изяви на колегата. Явно предизборните напани започват от сега, но аз пък нямам намерение да влизам в полемика с него. Нека да се грижи за Калофер, ние се грижим за цялата община. По-добре е да се обединяваме силите да свършим нещо полезно, колкото да всякой, кой какво свърши от това. Не е конструктивен начин на подход. Нещо, ако вие имате. След тази тема, секретаря, ако има нещо да каже. Откриването на парка. 28. Да. На 28 април от 11 часа заедно с министъра на регионалното развитие госпожа Лиляна Павлова ще открием парка пред стадиона. И ще имате възможност и вие да зададете въпроси. След това ще представим на министъра на регионалното развитие всички проекти, по които работи общината. Те не са малко. Ще потърсим и помощ по някой от тях. Така че да не е само в рязане на ленти посещението на госпожа Павлова, а да е работно и да има резултат за община Карлово. И тук ми идва на ума следното. Айде чрез вас, защото вие така сте медиите, които хващате пулса и актуалността на общественото мнение, да обявим, то не е конкурс, но едно допитване, какви имена да дадем на двата парка под инфекциозно отделение и пред стадиона. Защото тези паркове ние ще ги развиваме, сега сме ги изградили като инфраструктура, но ще ги развиваме, ще засаждаме редки дървесни видове в единия, в другия. Те да бъдат места, където хората да си почиват, децата да играят, който иска да спортува и да има интересна растителност, просто да е приятно на всеки един гражданин на Карлово и гост на Карлово да бъде в двата парка. Примерно... Карлово. Примерно, да кажем, до празника на розата. Пуснете в вашите електронни варианти или в... пък и вие каквото може да в разговор с гражданите да... Интересно, ще бъде хубаво парковете да има, защото сега казваме парка пред стадиона, парка под инфекциозно отделение, добре е да си имат. Така е, пред и зад. Добре. Само няколко. Да, така. Моя страна, използвам възможността на тази пресконференция в две направления, да поканя всички, които имат възможността, чрез вас, чрез вашите медии, на няколко събития, свързани с културния календар на община Карлово, текущи през тази и следващата седмица. На 16 април, утре, от 17 часа, ще има изложба в Буховия хан, която е на тема Великденски яйца на България, минало и съвремие, която се осъществява съвместно между Исторически музей Карлово и Исторически музей Велинград. В 18 часа в Общинската библиотека започва началото на маратона на четенето. Тук в случай искам да спомена, че това е 10-то юбилейно издание и той ще продължи и през следващата седмица. На 17 в петък от 11 часа
по инициатива на Червения кръст, на Пловдивската структура и съответно на местния Червен кръст, на който аз съм председател, по определен списък ще бъдат раздавани като дарения апаратчета за диабетно болни, като тази инициатива постепенно ще бъде разширявана. На този етап тези, които са регистрирани най-нуждаещите се, а след това и съответно тези, които тепърва в една или друга форма на диабет, ще им бъдат доставени безплатно такива апаратчета за тяхното поддържане на тяхното състояние. Това ще бъде в офиса на Червения кръст, който се намира на улица Криволак. А колко часа? Този от 11 часа. До клуба на СДС. Да, ако трябва да допълним. Утре, нали? Утре, да. Други ден. На 17-ти, други ден. Също само така, да допълня, да, господин, да, Минев, че ние, знаете, традиционно пък отделяме средства за бюджет за хранение на диабетно болно, да, така, да, че, да, и с дружеството работим, да, добре? На същата тази дата, на 17 от 17 часа в Белия двор, тук използвам възможността да кажа, че Старинно Карлово постоянно ще бъде наситено с комплекс Старинно Карлово, с различни инициативи. И особено в този период, в навечерието на празника на Розата, всяка седмица има организирани различни мероприятия, които от една страна дават и популярност на самия комплекс. В 17 часа на 17-ти в Белия двор ще има представяне на книгата Карлово, основаване и дейност на женско дружество възпитание, като Белия двор беше последната от тези къщи в комплекса, която отвори врати. Нека да заповядат всички тези, които не са я видяли, а също и тези, които имат интереси, свързани с литературата. Толкова по отношение на направление култура. Искам само да маркирам и няколко неща, свързани с социалните дейности. В момента, в рамките на изминалия месец, започна или по-точно стартира проекта По-добре заедно, който в продължение на 3 години мина през много така перипетии, ако могате да се изразя, и мъки, но началото му вече е факт. Само искам да спомена за информация така няколко акцента. Дейността на този проект е свързан с или е предназначен с деца, които са на възраст от 0 до 7 години и техните родители, които са от социално уязвими, независимо от техния пол, етническа принадлежност, семейства. При направеният анализ в хода на подготовката на проекта се установи, че на територията на община Карлово те са приблизително около 1100 деца. С други думи, те ще бъдат бенефициентите по този проект. Населените места, в които ще се реализира проекта и съответно използвам вас като информация за тези, които четат и гледат, е това, че в тези населени места, като освен Карлово, това са Розино, Карнари, Христо Дано, Слатина, Столетово, Певците, Баня, Ведряри, Бегунци, Горни Домлен и Домлен, е необходимо изключително съдействие от страна на и на местната общност, а също така и на кметовите на населени места, за да могат тези хора, които се нуждаят именно от тази услуга, да бъдат така убедени и да приемат екипите, които ще бъдат при тях по най-добрия начин, за да няма пречки, свързани с извършването на дейността по проекта. Другото, което е в момента, е в подготовка поредното стартиране на така нареченият личен асистент. Знаете, че периодично той се подновява. Тази година той е със средства от държавния бюджет, докато в предходните години беше по европейски програми. Само като информация няколко дати. На 9 април приключи процедурата по прием на заявления на желаещите по личен асистент на тази услуга, като до 17, което означава до този петък, се провежда интервю с всички, които са подали заявление, за да бъдат назначени като лични асистенти. А на 24 април ще приключи класирането на всички желаещи по определената методика и условията, за които те трябва да отговарят.
на 27 април ще бъде определен броя на конкретните потребители, като... Колко очакваме? Очакваме да бъдат няколко стотин, но на този етап ще бъдат около 100. Естествено, ще имаме възможности да разширяваме. В проекта са предвидени 12 000 часа месечно за разпределение на нуждаещите се лица. Затова не казвам точна бройка, защото ще се види по методиката и аз по критериите. А спрямо минали години как ги оценяваш? Ами, спрямо минали години и желаещите са или нуждаещите се са много повече, отколкото и предходни години. И ние ще се опитаме в максимален обем да вкараме колкото се може повече души в този проект. Той наистина има голямо така социално значение за нашата община. И още нещо, другата социална услуга, това е обществената трапезария. Тя продължава своята дейност. Тук искам да спомена, че в момента се реализира за 90 бенефициенти или хора, които се нуждаят от такъв обяд, като тя ще продължава да се реализира и през тази година и се надяваме, че ще има някаква полза за всички тези хора. Това са най-бедните хора, които могат сами да се виждат себе си. Благодаря, господин. Това е от мен. За социалната трапезария, само искам да попитам, да не прозвучи грубо, но хората, които са там пред халите под дървото, които се събират Веско, Надолио, Барбарчо, Тошко, те дали биха могли да се възползват или биха ли могли да бъдат приобщени към тази услуга? Въпросът ти е много логичен. Само по тяхно желание, иначе никакъв проблем няма. Това само иска се усилието да поискат. Да си подадат заявление. Да. Да си подадат заявление, то си има там изисквания за... Не, ние можем да направим друго, господин Ефа, аз ти предавам преди един от твоите хора, те са всеки ден там да поговори с тях и да ги познаваме ги всички, помагали сме им неведнъж и пак разбирам. Да. Госпожа Люртова и секретаря. Аз ще кажа за това, че през март месец започна изпълнението на проекта по фонд Козлодуй за подмяна на уличното осветление и мрежата. До момента град Клисура е на 100% изпълнен проекта. В Карлово в момента работят 4 групи. Да. В град Баня се работи, в село Христоданово. През следващата седмица фирмата изпълнител ще ни представи графика за следващи населени места. Уверение от тяхна страна имаме, че до края на юни месец проектът ще бъде изпълнен на 100% за цялата община. В град Карлово в проекта е предвидено 6 от големите ни улици да бъдат със след осветление. И това, което фирмата след разчети финансови от страна на общината и тяхни, след изпълнение на проекта ще имаме до 40% понижаване на разходите за уличното осветление. При изцяло подменено, забележете това, което каза госпожа Люртова, близо 800 LED лампи. Най-модерното, това е студеното осветление. Какво значи LED лампи? Ами това е последна дума на техниката по отношение на осветлението. Светлотехниката. Това са светодиодни, това са диодни осветителни тела. Също, подобни като тези на кръговото кръстовище. Вход и изход, Карл Пловдив, от миналата година. Там ви давам примера. Само около 30 осветителни тела харчат колкото един котлон на печка. С бяла светлина, близко до естествената, прави впечатление, че там, където подменихме сега, тези са луминесцентни, но виждате каква разлика има на улиците. Тоест, ние работим по енергийна ефективност от началото на мандата, сега жирим плодовете с този проект, който е само, мисля, че 20 общини в България сме одобрени и една от тях е Карлово. Без да дава общината нито една стотинка. И моля, където имате възможност и чрез вашите медии да се знае, че това е проект, който общината е кандидатствала, тъй като почнах да чувам приказки в едно от селото, в едно от селата, че една партия го е направила. Не от големите партии, че една партия го няма такова. Това е проект, който ние сме кандидатствали. Преди 2 години спечелихме го и се го реализирам. Това е предизборно време и всеки търси някакво. Извинявай, че прекъсна. Не, аз това исках да... Това е стратегически проект, да не го забравяме. На министър Павлова, като дойде, ще им представяме този проект и проекта с техническата помощ.
пешеходната зона и така. Освен тези обекта, които не малко пъти сме ги... Всеки момент очакваме строително разрешение от Агенция Пътна инфраструктура за второто кръгово кръстовище. Третото продължаваме да го работим като проектиране, отчуждаване и така нататък. Там се движим нещата по план. Секретаря? Да, само секретаря и веднага всички въпроси. Само едно изречение. Каня ви, посетите Центъра за настаняване на семейен тип. Кметът ме беше помолила при откриването да дадете предложение за име. Няма още предложение. Но това, което прави общината, невероятните усилия, които полага общината и екипа, който работи там, тези деца се променят ежедневно. Това е в момента с статута на един от най-добре действащи центрови в България. Тези деца и в здравословно отношение, и в всяко отношение се развиват не с дни, може да кажа с часове. Просто вижте ги, интересувайте се. Или както прецените, не мога да кажа. А за 13-ти какво откриваме? 13-ти, това, което говори господин Минев, на 13 май ще бъде откриването на бившия пионерски дом. По-добре заедно. По-добре заедно. Обаче, може ли да задам въпроси? Напълно. Господин кмете, дайте някакво логично обяснение за това, което се случи вчера в Игълнова, за втори път. Да, въпроса така. Ами, мнението ми е, без да съм специалист, че е много подозрително в рамките на 20 дена на една и съща производствена площадка да има два пъти взрив инцидент. Много е подозрително, което говори, че не трябва да се изключва версията и за умишлено предизвикване. Тоест, саботаж от конкурент, от... Не знам какво да кажа вече, за терористичен акт чак не мога да го кажа, защото не е моята работа да не сяваме паника, но има подозрение за умишлено. Вие вчера, като разговаряхте бяхте и с секретаря на МВР, бяхте и с заместник-министъра. Да. Те също подчертаха, че спрягат такива версии. Още първия път стана ясно, че тези изделия не могат и така от само себе си да се взривят. След като няма електрозахранване нито в склада, нито сега в цеха и няма достъп и е запечатан, изделията се съхранявали 20 години по този начин и не е имало нито един инцидент, сега изведнъж за 20 дена два инцидента. Обяснима работа. Все още е в сила заповедта ви за 3 км. Ами, има ли яснота? Тя всъщност продължава да действа. Има ли яснота до кога тя ще остане? Не, тъй като днес в 12:30 ще влезат сапьорите отново да почнат сега да обследват това огнище на взрив. Първото им оставаха може би няколко дни да го разчистят изцяло. И в понеделник, доколкото знам, вчера трябваше ръководството на ВМЗ да внесе искане в прокуратурата за да се разреши работа на площадката. Ама виждате, че... Споменахте преди малко, че е имало опасност и че се е запалил всъщност нещо друго, освен склада. От експлозията на цеха 835, вече ги научих имената на цеховите, по-рано не ги знаех, тъй като не съм работил в ВМЗ, от взрива беше се запалила тревата на складовото стопанство. Знаете, че има около 20 склада, които са на площадка Еганово. И тогава имаше един рисков момент, в който ако не беше огасен вторичния пожар, имаше опасност да се взривят складове. И ние бяхме на няколко минути от решението за пълна евакуация. Но не го направихме, защото пожарникарите, които бяха там, с риск за живота си, огасиха този пожар. Това беше рисков момент. И бяхме всички в така голямо притеснение. Какво ще правим? Как знаете, че евакуацията, ние не можем насилствено хората да ги вкараме в автобусите. Пратихме два в Иганово, не се качиха 100 човек, качиха се 70. Основно от вилната зона. Не е ли според това основният проблем и слабата охрана на предприятието? Не може да дадам човек на 6 метра? Безспорно,
трябва да се помисли и да се действа бързо по отношение на видео и всякакви други съвременни средства на явно клона. Не мога да кажа. Там са секретни нещата и аз. И СОТ има. Не знам, но явно не е достатъчно. Не е достатъчно. Включително могат да се използват и термокамери за, ако, нали, в началото, когато има някакво огнище, то да се локализира и веднага да се изгаси. Това е работа на ВМЗ. Другото, което е важно за нас, след вече двата взрива, след като ги преживяхме, за щастие без жертви и без щети, от тук нататък е важно ВМЗ да работи. Защото едно спиране на ВМЗ или пък, не дай си Боже, съкращение на хора, или в най-лошия случай спиране, ще бъде трагедия с не по-малко страшни последици за нашия район. Разговарях с заместник-министър Петров вчера. Знам, че имам заседание на борда. Утре ще срещне с министъра на икономиката. Държавата трябва да помогне бързо ВМЗ да се изправи на крака. Сега са години, в които се търси военна продукция. Просто трябва да се работи, да се произвежда, да се продава на добри цени. Защо не е държавата да помисли, примерно, защо директно да не излезе ВМЗ на пазара, трябва да минава през фирма, макар и държавна посредник, като Кинтекс. Това е работа вече на Министерския съвет. И ние да сме спокойни за, и хората да са спокойни за доходите си, защото те хранят семейства. 3000 работещи хранят около 10, 12 до 15 хиляди човека в нашия район.